Калвера Торен Червей. Първо место за бързата Хонда. Човека, който живее в дълбините на Софийския зоопарк. Иван Митев Рибата! Специални награди от Лорен Ойл, Monster Energy, БМВ Клуб България и разбира се Окапете рибата да се чувства в собствени води. Финалистите в клас предно предаване. Не ви чувам, уважаеми приятели, тук ли сме? И разбира се, не забравяме за наградата на Madness Motors. Измерване е безплатно на Дино Теста. Момчета, не сте на морето, бе. Риба, айде колата ти в басена. Всички пилоти от клас задно предаване при синята шатра на Горна баня, за да се определи стартовата решетка, за да може да започнем все по-скоро с голямата битка в клас задно предаване. Знаете там за какви мощности говориме.